Гоша, кажи что? Гоша. Я не снимал. Давай, наистина снимам. Если снимам за мой YouTube канал, кажете нещо. А не е вярно, Не е вярно. Стига е, Коля. Не снимам. Коля, къде се направи канала, бе? Той не знае как да се направи канал. Ето господа, спрях. Хуя ли сме? Don't touch my phone. Стига си макава. 12 мегабайта. Коле! Виж ти, Рома. Не, Рома ми отпусна става черен. Мириш ли? Мириш ли? Мириш ли? Аз не чу.